Това записва. И това записва. Здравей, значи си натиснал видеоклипа. Добре, това е перфектно. Но обаче не знам как да го започна. Така че директно ще започна с това за... Фак. Ей! Значи в този видеоклип аз ще демонстрирам как може да се направи музика от всичко. Е така, от всичко. От всичко? От всичко. Ама от всичко! Значи ще забия два шамарши пари, за мен ще се разреш. Що правиш това? Тапанар такъв. Опак! Представяш си, бате, мога да правиш музика от каквото и да е. Примерно мога да се стряскане на гардероб, може да я знам с шлякането на деза на календар или нещо такова. Добре, сега нека да започнем моя случай. Аз как направих инструментал? Просто избрах следните звуци. Точно така, има купа с таратор. Валентина, това е за тебе. Чин, сеш се. Сашо, пускай. Да, това което чу беше готино, обаче някакси ми се струваше много сухо и се реших, добре, защо пък да не му сложа малко ефекти, да не му сложа малко компресия, малко мастеринг, така да миксиране, така. И реших, че ще рапирам върху парчето, защото така и така ми звучи малко траперско, що пък не, да метна малко файер дирики! Да. И понеже реших да рапирам, темата беше гангстърска. Темата си беше гангстърска и за да извлеча възможно най-много гангстърски преживявания, вникнах дълбоко в себе си и изкарах гангстера от себе си, който съм. Но преди това, за да рапирам, трябва да сложа качулката. Защото без качулка, бате, за никъде не си. Аз съм гангстър. Помня, като бях малък и живеех на село, ходех по улиците и чупех бастуните на бабите и ме затваряха в общината. Е така за 2 часа. И викаха дядо ми да оглобяват 50 лева. Това му е цялата пенсия. Сега. Това ли запаля микрофона, бат? Сега ще... Добре, нека да уточним нещо. Аз съм много добър рапър. Мисля, аз рапирам от доста известно време, от сорта на една седмица. И искам да уточня още нещо, че за разлика от другите рапъри, не знам дали сте забелязали, обаче има рапъри, които са, като отидат в студио, те не си знаят текстовете. Сещаш се, те такъв гледат си телефона и четат текст от там. Или от тетрадка, ама сега по-модерно с телефони, сещаш се. Отидат тамагочета да четат. Обаче аз не съм, аз съм много различен. И съм много специфичен и уникален. Аз, на мен всичкият ми текст е ето тук горе. Сърцето. Добре, готов съм. Пускай, Сашко. Ей, друга! Купи си от моята стока. Римата разделя и водей. Римува се за думата, ей. Гаджето ти виждам в Инстаграм. Гледам, нема в мета. Гледам, даже мозък няма грам. Ама никам, брат. Няма какво да кажа, баце, няма какво да кажа. Няма какво да кажа, баце, за да ти докажа. Слушай, няма какво да кажа, за да ти докажа, че с мисъл свален ти покажа. Само слово ще не кажа, майка ти, която мене чака на матрака. За атака, който купи хоби, така много тъпа крава. Много тъпа крава. Много тъпа крава. Много тъпа крава, много тъпа крава. Много тъпа крава. Ай, просто това причината да направя това видео е защото дарихме 100 000 гледания на песента Бахти, която аз съм продуцирал и участват Гринго. Гринго рапира, песта рапира, супер яката песен, мога да видите в линка долу. Изи Овчарово участва. Изито. Изи Овчарово.
тя също е много готина. Мога да я харесаш, мога да се абонираш за нея. Харесай, прави някакви интересни работи, абонираш се за пещата, той също е някакъв готин. Също така, ако ти е харесал, евентуално може да се абонираш и за този канал, ще пускаме, спокойно пускаме, но проблема е, че аз и нямам артисти и не мога да пускам по-често и ако си намеря артисти, рапери, певци, ще пускам много по-често в канала ми, обаче паци няма, срещи се, няма, няма хора! Също така ще се радвам, ако ми изпратиш някои твои парчета, няма значение, което да си правил нещо. А може... Ако това ти е харесало, може да пишеш в коментарите с какво искаш друго да направя музика, с какъв предмет, с какво да ползвам, може да... Котки, кучета, потници, няма значение. Няма значение! Стига да... Да искаш. Да, просто трябва да коментираш. Коментираш това инструмент, който искаш. Защото иначе няма... Не виждам смисъл да правя... Добре, хубаво, аз го правя това за кеф, обаче не виждам смисъл да го правя, ако никой не го гледа. Общо взето, това е. До после.